Ето го Адриан Милков в своя Golf 2 в левия коридор. Ялоричов сега в дясно отново за точна битка варненска. Сега за Ялоричов в десния коридор. Обаче като гледаме той ще отпадне, защото спря да дава газ. Знаете, според правилника трябва да спечелиш гонката си, когато дадеш фал старт, за да можеш да се върнеш от старта.